Здравейте на всички, аз съм Зарк и това са моите уроци по информатика. Тук съм забрал в едно уроче. Всяка програма в C++ започва с include и stream. Или IOStream, като искате да казвате. Това е задължителна част. Има над 20 инклуда, които могат да дописвате. Пише с DS, отпред някой казва DS на хаштаг. Няма точка за питане, да не се объркате. После следва using namespace std. Опа. Int, което също е доста важно, защото нищо просто програмата няма да работи. Има команди, които се пишат и преди int, но този етап да смятаме, че няма да ги пише. Ще направим една елементарна програмичка, която просто демонстрира как работи командата int, как работи cout, как работи sin. Като цяло int и sin са приковани една за друга, така да се каже. Нужда са се една на друга, така да кажем. Защото нито може да... Значи int е за добавяне, а това е за деклариране на данни. Тук може да бъде A, B, C, D и някакви числа. Може всъщност, аз така даже обичам да си ги правя така, ако ще са няколко часа, ако ще го виждате, но за всяко едно трябва да си има sin. За сега ще работим с едно число, което ще се казва A и тук го декларирам. Тук само го написвам и тук го декларирам. Int си е команда, която се използва почти във всяка програма, задача или каквото там ще бъде от C++. Sin също. Както казвате, се приковани една за друга. Тук сега специално аз ще ви покажа каквото и да напишем да извежда числото, на което е равно A. Ако A е равно на 5, тук винаги cout е командата, с която се извежда. Обръка с тези брекети. Cout A. NDL. Винаги когато има cout завършва с NDL. В C++ няма значение дали ще имате някакво разстояние, дали ще имате разстояние тук. Слушайте, тук трябва да се едно с друго. Но тук може да се направите дори такива разстояния. Никакъв проблем няма. Или да се въведе някоя грешка. Това е сега като цяло. Вижте, цъкаме button run, не build. Не run, това се обръкате. Или пък цъкате F9. Ето F9 цъкам. Да, обаче винаги, когато подравнявате нещо, дори почти на всеки ред, в който не са цикли while, for и такива неща, които ще ги обяснявам по-късно, има си точка и запетая. Ако искате да направите пояснение към някоя програма, пишете 2 на кончици или 3, ако искате да поръчате света. И тук пишете примерно бла бла, това няма да повлия по никакъв начин на задачата. Ако една вече ще повлия, защото има в задачите една кончета. Тук си имаме точка за запетая, тук ви списва ерорите, колко са ви ерорите, ако имате такива, нали? Сега цъкам от тук този път. И да, тук къса каквото да напиша, ако искам да напиша алабала, ще ми изведе 5 винаги. Защото A е равно на 5, само аз също в тази програма и то само аз запомням, само аз ще изведе. Сега ще ви покажа още на нещо от този урок, ако е A и B, има две числа. Как да ги симня? Може да го направите по два начина. Първият начин е отново да разпишете един си за B. Това е начинът, по който пишете повече. Но има и друг начин, тук да си продължите. Така и B. Това е реда, в който ще ги изведе числата на самия екран. Ще ги отпечата на екрана, когато пуснете да работи програмката. Ако ги напишете B, сега дори мисля, че ще успея да ви демонстрирам едно нещо. Тоест A и тук ще е B. Така. Тук сега трябва да се напишем на какво да е равно B. B ще е равно на 3 примерно. Сега ще ги изведе в реда 3 и 5, а не 5 и 3. Как са въведени тук. Ето, пишем тук примерно A са D, извежда 5, защото извежда A. Ако
Всъщност, не, видях се грешката, аз тук правя тъпи грешки. Грешката ми е, че тук съм сялтнал А. Тук правим, продължаваме. За сялата същата работа. Така, ето го е, така е. И сега вече напишем каквото напишем. 5 и 3. Защото тук сме ги направили. Тук всъщност няма значение как ще го подредите, аз се обърках малко, извинявам се много за което. Важното е как ще ги подредите тук, защото тук ако подредите А, тук да направите Б, ще влиза 35, ако не се лъжа. Пак, за пореден път. Пишем тук нещо. Ctrl-Z, 35, да. Защото тук просто съм го направил така да ги извежда. Ако имаме C, абсолютно същата работа. C примерно ще ни бъде равно 4. Тук правим C. Цъкаме тук, пишем каквото и да е. И то винаги ще ни излезе 3, 5, 4. Точно в реда, в който се направим. Да, 3, 5, 4. Надявам се този раз да ви е помогнал. Погледнете описанието, отново казвам, за да го видите написано на чист български език. Можете да си я пробвате тази програма. Ще има линки, откъдето си изтеглите CodeBlocks. Да, благодаря, че гледате този клип. Надявам се да се ви помогнал, отново казвам, и до скоро.